И здравейте хора, снимаме клипче пак. Пак ще играя в Team. До меня трябва. Ну, здрасте. Ари, ти. Ама не може? Що сме други? Ари, ще ме убият. Сега стоям където тя червенки. Защото аз съм от червените. Няма да си ти. Значи там има един червен, тук няма. Никой няма влезе. Еми те ще не победят. Или грин, или... Аре бе! Диаманта не взех! Ами как я да се убият? Иначе я още жив. Друга. Мама не ще да не знае. Може да се види само на десмата. Тук можеш някъде да се качиш. И да съм объркал това. Не, нищо, не слушай. Ама откъде беше отдаде някъде може. Не мога. Диаманти. Някъде тук може би. Не. Къде? Тази вода. И така нищо. Че къде? Някой чест няма тук. Може аз да съм слаб, не помня. Ето го ти деца качваш. Май. Това е деца качваш. Може би да съм. То не. Да си лесно. И аз бронята не съм сложил. И само аз съм.
Добре, тук имаше някъде стълба. Къде? Мале, колко съм. Ако намеря още един диамант. Или честовете. Значи там трябва да има още чест. Понеже. Той някъде се вървеше. Да. Там долу да има пръчки и един диамант. Има ли? Ой! Ох! Точно убия. Те са в средата сега имат работи. Добре, като стане една минута, ще дойда пак. Ето, сега започваме пак. Ето, да не бавя всичко. Колкото по-малко хора, толкова по-добре. А колкото е по-добре, значи ще победи. Тук са двама. Пасиша и зеления. Ако всички не могат да играят, ще се победа. Без мача, 3 ръцети и почваме. Хакери, какво искаш? Ами не можахме да победим. Ще направя още едно клипче сега. Чао, надявам се клипа да ви е харесал и абонирайте се. Дайте положителен вод за клипа, напишите няколко коментара, може да направя. Напишите ми, например, на колко години съм, аз ви отговарям, може да ми кажете. За сървъра ще сложа IP-то. Ако не ме мързите. Тоест, хайде чао, че като стане 10 минути, като станеш VIP, можеш да си избираш и тези. Или пък ако си хакер. Еми, може да кажа за 2-3 думи, брата, просто докато чакаме да стане и 50, ама то стана, защото това свърши, изчакайте малко. Ето така е по-добре, дайте положителен вод. Чао, бау, айде чао.